Дин Видин привлече още един футболист към селекцията си за пролетния полусезон в северо-западната В аматьорска футболна група. Това е халфът Любомир Иванов, който е възпитаник на школата на Лудогорец. Людмил Иванов все още не се е присъединил към отбор по простата причина, че той е в София и си оправя завършването на срок, все още е ученик. Течат преговори с още едно-две момчета, които са така класни имена и в най-скоро време ще бъдат част от тиммейта. Предполагам, че ги избавите за момента тайна. Да, винаги практикувам така, не обичам да назовавам имена, докато не са облекли тренировъчния или съответно официалния екип на Абдин. В момента, в който стъпат на винска земя, ще бъдат обявени за вас медиите. Отборът на Абдин има и нов помощник треньор. Анатолий Милков се казва, познато име за винската публика, дългогодишен защитник на нашия клуб. Стигнах до... Просто трябва ви такъв човек, на него му имам пълно доверие, един добър професионалист и със сигурност ще ми е в полза и на мен. Кое е най-важното, което ще предадете на младите? Най-важното е да предам, понеже като съм минал и от малък, все пак моята цел е да помогна това превъзходство между малки и големи, да се получи това съчетание, да съм го научил и от житейския си път също така. Малко практика имам в чужбина, в някои неща. И да го предам на тия млади момчета, да им дигнем малко куража така, за да имат по-трайно бъдеще в футбола и оттам да се раждат и успехи, които очаквам. Вече са определени и датите за контролните срещи на видинчани. Да, наясно сме вече с всички дати. Имахме замисъл на 24-ти, сега в събота да изиграем първо контрол, но поради липса на съперник тя отпада и ще бъде сменена с една учебна игра между мъжки отбори и юноши старша възраст. На 28-ми играем с Локомотив Мездра в Монтана на изкуствения терен. На 31-ми отново в Монтана играем с Вихър Николово. След което заминаваме на 10-дневен лагер в Сандански и там ще изиграем 3 контроли. Като дати са 3, 7 и 9 февруари, участници в турнира, който ще вземем ние, са Вихрен Сандански, Беласица Петрич, Септември Симитли. Точно как ще бъде изтеглен жребий, на коя дата с кой отбор играем, още не е ясно. Последната контрола на Бдин ще се проведе на 28 февруари, като отборът все още търси съперник.